пряката ми така научна работа е свързана с физика на атмосферата. От тази гледна точка, така, за мен беше удоволствие сътрудничеството, което установихме с групата на господин Терзийски от Пловдивския университет, като ние предоставяме всичките наши станции за целите на техния проект, стига да имат така капацитета да покрият всичките ни станции. Това е нещо много и модерно, и така сфера, която интересува обществото в момента. За мен най-хубавото в техния проект е това, че това е задача, която в момента, тъй като така е изключително модерна, много хора се занимават, но хубавото е това, че в тяхната група учените се занимават с това и то се занимават на ниво, в което да може да бъде информацията така лесно смилаема за широката публика, а не за научни цели. Разбира се, то си има и своята научна част. Няма как учения да избяга изцяло от своите научни интереси. За нас лично е полезно и това, че моделите, които правим за качество на въздуха, е удобно да можем да сравним с пряко измервани резултати. Честно казано, надявам се от тук нататък на още по-плодотворно сътрудничество, защото това е начина, подавайки си ръка различните институции, различни групи хора с първоначално различни интереси, да дефинират и да конструират един общ интерес, с който да върват напред. Давам си сметка, че ние не сме научени още така съвсем добре да правим тези общи големи екипи от различни учреждения в България, но това е бъдещето и по този начин действително нещата у нас и в научната сфера, и за целите на обществото и обществеността биха могли да се получат. Разбира се, сигурно от тук нататък ние и ще разширим сферата на нашето сътрудничество. Вече говорихме с господин Терзийски, евентуално да започнем едно измерване на радон в земните недра, което е един така прекурсор за евентуални земетресения. Но това са неща в така близкото бъдеще, които те първа предстоят и които аз съм убеден, че ще бъдат успешни и за тях, и за нас. Може би с няколко думи да кажа, че така изключително впечатлен съм от ентусиазма, с който те го правят. И съм сигурен, че ако този ентусиазъм се задържи при тях още известно време, те ще постигнат резултати, които ще бъдат видими от цялата българска общественост. Общо взето, една голяма част от така научните резултати се получават точно с ентусиазъм. Разбира се, ентусиазма е присъщ на по-младите хора, а не на така по-възрастни като мен, но и в нашия институт има достатъчно млади ентусиазирани хора и се надявам, че в общо сътрудничество те ще постигнат това, което така всеки от нас си е мечтаял в миналото да го имаме. Така както имаме прогноза за времето, така да имаме диагноза за състоянието на въздуха във всеки един момент. Ръководителя на станцията се свърза с мене, след това се оказа, че света е малък. Бащата на доктор Терзийски е колега на моя баща. Но не това беше за връзката, а това, че това, което те се опитваха да направят, е нещо, което според мен е много разумно. Той сигурно си спомня, доктор Терзийски, че първият ни разговор беше това, което те мерят, да бъде с отворен достъп. Това беше единственото условие, което ние поставихме и се оказа, че всъщност ние чукаме на отворена врата, защото те по същия начин си представят нещата, така че те да могат това, което се мери, да бъде видимо от всички. Една голяма част от тази наша работа, тя не е печеливша. Печеливша, като казвам печеливша, имам предвид в материално изражение. Тя е печеливша за обществото, печеливша за нацията, печеливша за държавата, може би. Но, за съжаление, не печеливши за нас. Една голяма част от хората, занимаващи се с наука навсякъде по света, не само в България, са ръководени от любопитството си от една страна и от
желанието да бъдат полезни на обществеността. Какво по-добро от това във всеки един момент да имаш възможност да разбереш какво е качеството на въздуха в район, който ти си си избрал. Защото тяхната мрежа се разширява все повече и повече и се надявам, че ще дойде момента, в който ще имат покритие върху цялата страна. Е, винаги има какво да се желая в повече, но това, което доскоро не беше така толкова известно, толкова популярно в България, днес е една реалност и те я осигуряват.